Здравейте на всички! Ние сме Big Gamers без Екзот. Екзоти! Че го изгонихме. Това е нашето оцеляване и първи епизод. Извинете, че не съм го пуснал. Че не съм го пуснал от начало, но и сега дойдох с това. Добре, сега ние оцеляваме наистина на лан свят. На който, ако искате да записате, че очакваме още 4 човека. Аз съм с... Аз ще оцелявам с бата на Мачо. Само 4 човека. Оня Стелч, онзи е брат ми. Той си иска да си оцелява сам. Добре, как се прави? Трябва ми дърво, Марджо. Ай, ви понападате, брат! Бах, че анархията е! Хора, изчакайте, че се връщам. Бах, че анархията е! Сърчи, че... Аз ти имам! Отидох да питам брат ми дали иска да се каже на клипа, да не искам. Гюр, къде са портна? Приложи това, той мълчи. Да оставете го намира, бе! Искам да се оцелява сам. Аз искам да се мърда оцеляваме. Двама по двама. Не, бе, брат, иска сам да се оцелява, стай го намира. Това и аз съм сам. Тя съм защо, но... Добре, аре. Марджо, чакай да мина! Означава, че аз и Дихикс ще оцеляваме двамата. Ама ще говорим. Най-хубавото дуо. Ама ще говорим. Окей. Тук аз сега събирам шибано дърво, че ни се изчерпва толкова бързо, защото не ударим. И аз после трябва да си сложа кучета, като сръм. Хора, тук ще падах от дърво на сигурна смърт и една лияна го спаси. Марджо, направих две легла за мен и за теб. Отизи гона. Ами нали отидох да убивам овце. Чай, и при мен има овце. Една овца. Добре, добре. Крипър е гръмнал. What the fuck е? Пак щях да падна от изкапано дърво. Разрушава се! Ама иначе то трябва да са 4 легла, нали се? Два да трябва да 4-мата... Не, аз вече си имам едно легло. Добре. Напиши... Само трябва уид да се направи кухня. Някой да напиши на брат и да се направи легло. Да дойде при мене. Защото мене има овце. Хора, само ще въпитам, някой оцелявал ли е без никаква къща, само едно легло, храна и оръжия? Аз. Той се вика пътнически сурвайвър. Да, в пътя се оцеляваш. Да, навсякъде, на пътя... В хексата, место са в кораб, в дънджън. Пътническия сурвайвър, целта му е да намери това село. Да. Аз сега трябва да търся животни да си паса малко храна. Добре, никой не те пита. Дихекс, ти ако си гладен. Откъде ги спържи, бе? Къде ги спържи? Чеки малко. Ето! Гледай, имаш печка, бе. Добре сега. Хора, вие в дърво ли сте швидали? Майко, какво? Аз виждам онур. Какво ти изкапа на проклето дърво, бе? Падам само от него. Вече за трети път падам от тези дърво и оцелявам. Дихекс. Аз съм вейпоинтах в моето хоби. То бах ти якия холм, дето става, бе. Нали? Нали, то як става? Диртове. Аз съм природното. Дихекс. И го гледам. Гюро, махни ме, искам да говорим и... Дихекс, сега... Искаш да кръстим първия епизод Мръсната къща? Окей. Да го кръстим Мръсната къща, защото туалет така има дирт и така горе. На едно сърце остана
Съжалявам, YouTube, ама отивам да се спаунпойнтна при случай, не знам. Аз за уебпойнтнах с Реми мапа. Да, бе, брат, ти само искаш скапани модове спиш, ай мани си ги забългайче. И какво? Привет, Сървър, ти как използваш? Кажи ми са. Що? Нали привет, Сървър, какво очакваш? Готово. Сега трябва да ми се спечели храната на тук. Втори минимапа е само за нубове. Ама брат, този е чист чит. Ама село! Нашия няма ти право да се телепортват и ние го намерихме. Брат, ограби всички ферми, аз ще търся на Село ли? Няма се телепортвате. Не, аз си търся самичък. Аз трябва да се направя кабел, станайте ми точове. Няма това селото. Аз намерихме диня. Хора, нали имаме право да се трейтваме? Ете, Няма се Survive. тръгваме, нали уж искаш сам си оцеляш, ето, оцеляй си. Като тръгнахме да ни излиза късмета, веднага размисля. Не, аз не искам да сте. Да съм сам. Добре, сега да се направя кабелстън меч. Кабелстън кирка. Много макев да го казвам, дървени. Дървени. Дихих се и там намерих някакви овци, отивам да ги убия. За всеки случай, ако... Аз се отивам да търся село. И ще става. Ако намериш някакво да се почти само с големи къщи и една кула, ние сме били там. Добре, в пустинята ли? Не е в пустиня. Значи аз отивам в пустинята да ме намеря. На джунглата. Убих две овце за всеки случай. 24 пър за един емералд, яко! Ама то някои селени, то тука... Вау! Има ли ти започна добре да сървайвал? Онор още това, ама добре оцеля. Да, той е до мене, бе! Той е до мене! Да го еба то чънк направо в газа, ще му го навра. Брат, що ми лаква, бе? Реми, 15 печени чикена за един емералд, яко! Колко? 15 чикен за един емералд. Не изтече няма. Чекай, аз ще се връщам в къщата. О, yes! Добре, не! Кой искаше, разбрай ми, намерил си нещо в скапаната мина или си убил нещо? Не, Dark Quest. Си събирам дървото. Браво! Сега Им ще го съобща. Дихах сега тук на терасата, дната трябва да го оправяме. Защото все пак... Добре, че имам 2 поинта. Пак каре, бе! Не мога да закача, не мога да скоча едно связано да взема едно дърво. Хикс, Да. премахнах това екзотези от дискусията. Той ще да ти напиша в скайпа. Знам. Ха? Ама то няма смисъл просто да говорим с него, защото нали... Не му пиши. Не му Чакай. отговаряй. И хората, извинете, но общуваме трудно с екстези. Пък е номер и пък брат му много реви. Какво правя? Също така, ето видяхте ли, като премахнахме от дискусията, вижте ти как скайпа стана много по-тих. Наистина. Защото
братчето му или се прави нещо, или пък родителите му правят нещо шумно винаги. Да. Аз Онзи ден бяха пуснали пикет. Ама ако се чуете какво е това... Или ми говори за iWord, или иска да отидем в Енда. Аз убивам вилджерите, които не дават хубаво офер. Но те не дават. Убивай всичките и докарвай добрите. Ако изобщо успееш да ги докараш. Човек, аз ще направя един хитър ход. Ще направя ще направя 6 дървени въглища, ама аз нямам камъни. Сега ще... Още един, що не си я взел? Ами аз сега... Какво? Още един, аз имам 52 диня. Аз съм 40. Пак много. Добре сега. Човек, аз тук сега Абе, оправя... не мога ударя кокошката шибана. Браво на нея, че е шибана. Ама човек, защо искаш да я удряш след като тя си е шибана? Не знам. Шибана значи удряне, удряне в газа. Добре, тук сега... се опитам да не направя... Опитам се да оправя къщата и да ни я кръстя диртовата къща. Скоро по екраните. Аз съм в мина и не виждам. Добре, брат, иди си с молата, събери много камъни, че нямам нищо, с което да се направи малко по-апгрейд на тялите ми. Нито едно камъче. За тези го открадна. Целия ни кабелстон го открадна, наистина. Колко кабелстон имах? 10. Бъзкам се, изобщо не сме имали. Фак, не ми стига едно дърво, за да направя Какво не ти стига? каменна кирка. Едно дърво ли не ти стига? Да. Ето. Добре, пътя е наляво за изход. Натам. Спокойно, аз си знам координатите. Аз телепортвам на тях. Брат, взел си ми крафтинга! Мале, много съм гадена, зе! Ети крафтинга. Можеш да го поставиш. Чек, ние някак трябва да се защитим от тях, защото ако, например, ни намерят къщата и са докатират и ни откраднат работите от честовете, възможно е. Нали казах може? Чакай, бе. Те са телепорта на някакви координати. Сигурно си прави къщата. Му е доста тъпа. Така, като си направих въпрос от... Хора, виж сега, като си направих въпрос на Ultimate, ми лагеше на гъс, а сега като си го направих на 90, играта стана гладка на този баен лаптоп. И на мене, аз сега си го направих на 130. То Ultimate направо, вместо да ти увеличава въпросото, то направо го бъгва. Мандюк, имам 49 кабелстон, 6. Да, шестиняр, телепортвай се. Чакай, един стак да събера. Чакай, бе, аз малко ще търся. Пише в чата, че нали ни сме 4 ма. Чакай, търся Айрон. Добре, бе, че търся, нямаме време. Нощ стана. Тъпо му. Опа, тъпо му. И не, че се телепортваме на това. Це е моето его! Аре, голяма работа. Ама то без телепорта не си е голям. Онур, има ли легло? Ги не знам. Супер. И никой не там сетво. Окей, един стак и 6 кабел имаме. Да направим 5. Как ще се разбере, че никой... Например, всеки има легла, значи. Майко, колко е хубаво без лаг. Я направи някаква печка и ми дай малко камъни, че аз съм с този потрошен дървен меч.
100 ще го пита дали може да оцеляват двамата. Нали? Ти да го питам. И не разбирам какво му е толкова смешното. На мен малко ми се дохиля, ама какво му е толкова смешното. Чекай, хора, ето вижте ни малката тераса, тук сигурно може да, ако например някой ми напада, с лък, хедшот. И изех това кокалите за всеки случай, не за всеки случай, а просто Марджо! ако някой от двамата се опита да ни открие. Марджо! Слагай тъпата печка. Газатка. Имаме ли... Газарска на прозореца, ето и да я бутнах. Добре, имаме ли кол за да изпечем 11 поджоли? Споко е. Използвам стария трик. Бръкни в печката, едиш. Дървени въглища. Стария номер. И вместо да си хъбим цялото дърво, ето. Готово. Бам! Ето, вижте. Той е ефективно колкото 2 кола, брат. Дървените въглища дори са по-добре. Добре, дай ми дървени въглища. Добре, да аз ги правя. Добре, но ми дай за да изпека шибаните. Добре, ето, вземи ги. Едно ти дадох, ще ти стигне. Доста време издържа. С 20 секунди повече от истинското издържа. И... Видяхте ли какви тактики трябва да правите на Майнкрафт, за да оцелеете? На мен ме научиха да правя такива дървени въглища, ме научи един мой приятел. И да, Марджо стои да бъде от първи епизод, кой ще кажеш? Не, още малко да поснимем. Не, втори епизод ще го направя след малко. Окей, аре. И това беше от нас за първи епизод. Дано да ви е харесало. И до скоро. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да коментирате. И до скоро.